Приятели, ето че настъпи часът на песни за душата. Седмичното телевизионно предаване за стари градски песни. И за днешната ни среща се подготвихме старателно. Аранжирахме пъстър букет от красиви песни, всяка от които притежава силата да ви въздейства. И не само да ви въздейства, но и да промени светоусещането ви, защото това, което изкуството казва и внушава, не може да направи никой друг. Ясно е вече. И днес ще бъдем подвластни на любимият си жанр, за това да му се отдадем безрезервно. Ето как ще изглежда днешното издание на Песни за душата. Първата ни среща днес в Песни за душата ще бъде с вокална група Славея към Народно читалище Отец Паисий 1933, град Габрово. Ще слушаме песните «Танго на любовта» и «Нима е грях». След тях ще чуем «Ако ти си тук», в изпълнение на формация Ноктюрно, град Дупница. Днес в Песни с душата участие ще има и дамска вокална група Стринавско ехо, град Дряново, с песните Пиринско халище, Маслинен цвят и Бащина къща. Накрая ще завършим с Шапка ти свалям любов, песен на групата за стари градски песни Средногорски славей от град Пирдоп. След това видеовъведение в този брой на Песни за душата, сега започваме с първите от предвидените за днес изпълнения. Предстои да чуем «Танго на любовта». Текст Романьола Мирославова, музика и аранжимент Димитър Димитров. И «Нима е грях». Текст Надежда Захариева, музика Мария Нейкова, аранжимент Михаил Белчев. И двете песни са в изпълнение на вокална група Славея от град Габрово. Да ги чуем! Събира и гори и постеля, знае земното си чудо тя. Даже и прекрасната неделя, от небето идва любовта. Тя събира и гори и постеля, знае земното си чудо тя. Даже и прекрасната неделя, тя е всичко и тъга и зов. В нея сатана и ангел има. Страшно е, загубим ли любов, през живота ни минава зима. Тя е всичко и тъга и зов. В нея сатана и ангел има. Страшно е, загубим ли любов, живота ни минава зима. Закъпнява в нощи до зори, безразсъдството в ръцете взела. Тя разтрогва пръстени дори, неразделните за миг разделя. Закопняла в нощи до зори, безразсъдството в ръцете взела. Тя разтрогва пръстени дори, неразделните за миг разделя. Тя е огън древен пламък, но тайна рада.
радостна и жадна. Страшно е, загубим ли любов, снягва ли в постелята печална. Тя е огън, древен пламък нов, тя е тайна, радостна и жадна. Страшно е, загубим ли любов, снягва ли в постелята печална. След изпълненията на вокална група Славея, сега следва една песен на формация Ноктюрно. Бъдете готови за нещо много специално. Чуйте!
ти помисли този миг, който ние с теб гледахме сами. Една звезда надолу да лети, значи няма да тъгуваш за мене ти. По небето има още хиляди звезди, и за мене, и за тебе те блестя. Но защо така далече този свят, значи няма да тъгуваш за мене ти. Аз останах сам. Мога да ти дам. Само песента. За тебе тя. Аз останах сам. Мога да ти дам. Само песента. За тебе тя. Красиво изживяване, което ни подариха дамите и господата от формация Ноктюрно. Сега продължаваме с песните на дамска вокална група Стринавско ехо от град Дряново. Ръководител на състава е госпожа Марийка Тумбалова. Ще слушаме Пиринско халище, Маслинен цвят и Бащина къща. Последната песен е по текст на Елка Неткова. Група Стринавско ехо е сред ежегодните участници Старопланински събор Балкан Фолк. Yeah.
от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения, приятелска атмосфера, възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Вървим към финала на днешната ни музикална среща, приятели, и затова много бих искала да ви подаря още една песен. И точно това ще направя специално за вас, зрителите на Песни за душата. Избрахме Шапка ти свалям, любов. Песента от репертуара на група Средногорски слави от Пирдоп с ръководител маестро Кузман Кузманов. Чуйте я! А от мен Миглена Хаджипенчева и целият екип на предаването. Довиждане до следващата седмица! Срещна първата радост, като
Ты не приспишь, ты не отдашь.